Добре дошли в нашия Пулс подкаст. Мой гост е Биляна Савова. Биляна, здравейте. Добре заварили. Благодаря първо, че приехте нашата покана, отделихте от вашето време. Аз благодаря за покана. Изглеждате страхотно. Благодаря. И ако може направо да мина на ти, ще ми бъде много полезно да проведем разговора. Никакъв проблем. Какво означава мотивация за теб? Мотивацията за мен е... Веднага ми дойде на ум да го нарека гориво, но по-скоро по-правилно е може би да се нарече съставка към горивото и е нещо, което реално не идва отвън. Той е вътрешен продукт, който създавам сама за себе си, за да храня себе си. Тоест, с всяко следващо действие, което правя, реално създавам допълнителна мотивация, т.е. храня мотивацията, тя расте, тя пък храни мен, за да продължавам напред. И като цяло един такъв цикличен процес. Как може един човек да се мотивира? Какво трябва да направи? Искам да го пречупим през призмата на спорта. Защото може би това е как да го нарека? Може би това е проблема на хората да не спортуват, да не се хранят здравословно, да не търсят да живеят добре и да си намерят някакво оправдание, може би. Как да го направим? Единственият начин да можеш да генерираш тази енергия в себе си е всъщност да трупаш опит. И този опит да ти дава отговорите, да ти дава знанията, усещането за себе си и на база на това, което постигаш, да искаш още. Колкото до спорта, това, което каза, здравословния начин на живот, хранене и така нататък, тук има много объркани понятия, според мен. Изобщо боравим с изключително объркани понятия. Истината е, че професионалните спортисти не може да се каже, че живеят здравословно. По никакъв начин. Не съм била професионален спортист, но съм имала периоди в живота си, в тинейджърските ми години, когато съм се занимавала интензивно с спорт и аз знам какво взима спорта. Той много дава, наистина много дава, но ти дава неща, които ти помагат в периода, в който активно спортуваш. Когато трябва да тренираш, когато трябва да ставаш по-добър, когато да отидеш на състезания, да печелиш медали, нали, тогава някак си осмисляш всичките си усилия. Но какво се случва след това, когато спреш да спортуваш активно? Тоест вече си излязъл от това да си всеки ден малко или много някакъв вид професионален спортист и какво се случва след това. Защото това, което дава спорта, е нещо, което, за съжаление, малко спортисти успяват след това да го приложат в живота си. И то е именно онзи тренинг, който можеш да имаш само когато си концентриран, когато си мотивиран, когато си вдъхновен, когато искаш да дадеш най-доброто от себе си и да постигнеш някакъв върхов резултат. И като излязат от спорта, тези правила всъщност са същите и в живота, но много малко хора ги прилагат. Аз винаги съм казвала, защо всъщност спортистите са тези, които би трябвало да ни учат на тези неща. Или ако те са събравили, пък да ги подсещаме за това, че те го могат. Те имат този опит в главите си, но някак си понякога имам чувство, че са толкова уморени от професионалния спорт, че като излязат от него и изведнъж се отпускат и започват да правят всички неща, които тогава са им били забранени. Тоест, когато правиш нещата, защото трябва, тогава има проблем. Тогава не е мотивация. Тогава е нещо, което идва, защото е правило и защото някой ти казва, че трябва. Когато то стане твое вътрешно намерение и вътрешно знание и вътрешен стремеж,
Няма трябва. Там няма усилия, няма умора, няма досада. Много хора ходят на фитнес с абсолютна досада, но ходят защото трябва. Имат персонален треньор, треньора ги ръчка непрекъснато и те ходят защото трябва. И реално не мисля, че постигат успехи. Може да променят до някъде физическата си форма, но реално психически си остават същите объркани същества. И същото и с всеки друг аспект на така наречения здравословен начин на живот. Пак трябва. Непрекъснато ни се налагат модели на трябва. Трябва да спрем да ядем това и да започнем да ядем нещо друго, защото всички казват, че това е полезно, другото не е полезно. Трябва да спрем да пием това и да пием само другото, защото пак така има някакви модели. Ние непрекъснато живеем в такива модели и всъщност това ни е големия проблем, но пък на това разчита огромна индустрия. Така че рекламата, цялата хранително-вкусова империя, фармацията, всички те разчитат точно на това. На тези вълни от трябва, модерните. И за това моята цел лично за мен беше преди години, когато се озовах в една територия на много трябва и голямо объркване и много лошо здравословно състояние, си казах, окей, аз мисля, че до тук всичко, което съм правила, е абсолютно грешно. И съм спортувала, и съм ходила, и съм правила някакви неща, защото трябва и защото е добре за здравето. И съм яла или не съм яла нещо, защото трябва и защото някой ми е казал, че е добре за здравето, но моята вътрешна убеденост няма никаква. И реално аз не си помагам. И така започнах да търся къде е баланса. Къде е баланса между всичките тези неща, които са около нас. И след толкова много години работа, намиране, изпускане, после пак намиране, връщане, всичко това в момента се опитвам всъщност да го предам на останалите хора, защото смятам, че това е оптималното решение в момента, да сме в баланса. В нито една крайност. Нито на онова, дето казва, че е много зле, нито на онова, дето казва, че е много добре. Всяка една крайност е допълнителна диагноза, която не е окей. Да, гледахте в един друг подкаст. Там казваш, че трябва да се учим да казваме, че ние го искаме, а не, че трябва да го направим. Да разберем, че ние трябва да го... Не, че трябва, а то ни... Как да го кажа точно? Много е простичко. Сменяме думата трябва с искам. И това става с тренировки в началото, защото думичката трябва е много силно втълпена, направо издълбана се едно в камък. Толкова е трайно отпечатана в нашето съзнание. От деца ние чуваме непрекъснато думата трябва. И смятаме, че то е така. Ние трябва да правим някакви неща, защото някакви хора, които ние им вярваме, защото сме с много високо ниво на базисно доверие, като сме деца, ние вярваме на големите хора и когато те ни казват трябва, ние им вярваме и го запечатваме и започваме да живееме под знамето на трябва. А ако започнем съзнателно да променяме трябва с други думи, тогава започваме да разбираме какво всъщност правим. Аз не знам ти какво точно си чул, но да речем има едно упражнение, което всеки може да направи. То е да напише 10 изречения, в които да има думата трябва и те да са свързани с неговото ежедневие. И те примерно започват така. Трябва да се събуда, да стана в 6, да чуя алармата, да стана в 6, след това трябва да се измия, трябва да се изкъпя, трябва да отида на тренировка, трябва да закуся здравословно, после трябва да направя някакви неща, след това трябва да тръгна на време от къщи, за да не закъснея за работа, после трябва да се подготвя за презентацията, примерно, която трябва да направя в офиса, след това трябва да отговоря на всички имейли, след това трябва да се срещна с шефа, след това трябва да отида да пазарувам, да се прибера вкъщи, трябва да сготвя, защото трябва да вечерям и трябва да вечерям на време. И още много трябва. Просто това е едно упражнение и след това преписвате същите 10 изречения, като не използвате думата трябва. И тогава се получава една много някакси ненасилствена, но дълбока трансформация. Изведнъж започваш да употребяваш думите искам, добре би било,
Добре, ам, искам да стана в 6 и добре би било да се измия след като стана, защото това ме ободрява. Искам да тръгна на време за работа, защото искам да пристигна на време. Добре би било да се подготвя за тази презентация, защото искам да съм блестящ, когато я правя. Може всичките изречения да се кажат без трябва. И това, ако се прави регулярно, дори не е нужно ли всеки път да ги пишеш. Аз, например, моето упражнение е всеки ден, когато отговарям на имейли, опитвам се да не използвам думата трябва. Когато тръгна да пиша думата трябва, на Р вече спирам, изтривам, ако преди това не съм спряла още, в момента в който изречението се формира в главата ми и я замествам веднага с друга дума. Когато говоря, не винаги ми се получава, обаче пък винаги се хващам, когато съм го казала. И на ум веднага си казвам, тук можеш да кажеш друга дума. И така полека-лека започвам да го изчиствам. Кога успя да се освободиш от това напрежение? Трябва. Когато ти откриха тази тежка диагноза множествена склероза? Не, то не става за няколко Тогава ли дни. започна да се променяш? В общи линии може да се каже, че много така целеустремено започнах тогава, но преди това също имах достатъчно много проблеми и започнах да търся промяната, но като цяло, като че ли попадах по-скоро на крайности. Като, например, за мен аз съм се подлагала и имам много сериозни решения съм взела и съм усетила подобрение в себе си, например, с това нещо, което е гладуването, което си е крайно решение. Но в някои крайни ситуации човек има нужда от крайни състояния и крайни решения, но те пак трябва да са в рамките на това осъзнаване. Аз го правя сега, правя го защото искам, примерно, да детоксикирам тялото си, да се спася от излишни килограми, които ми пречат, да започна да спа по-добре, да подобря работата на вътрешните си органи. Има безкрайно много причини, които можеш да си кажеш, и го правя съвсем съзнателно за тези 20 дни. И след това ще наблюдавам какво правя след това. То е важно не когато гладуваш, то даже става много лесно в един момент. Важното е какво правиш след като започнеш, след като свърши гладуването. И там е всъщност голямата трансформация. Ако това, което всъщност аз разбрах на първото си гладуване, най-първото нещо, което направи в живота си, което директно ме изстреля от другата страна на всички неща, които бяха част от моята гледна точка, моя светоглед, беше още на втория, третия ден от гладуването, когато изведнъж се събудих с ясната идея в главата ми, че аз съм кошче за боклук. Че съм превърнала тялото си в кошче за боклук, което не съм изхвърляла примерно 30 години. Това прозрение много ме отрезви. Аз го виждах. То не е нужно само да си кажеш, аз съм кошче за боклук, защото всеки може да си каже, че е кошче за боклук. В момента, в който е изял един чипс, и веднага може да си каже, ето аз съм кошче за боклук. Въпросът е какво правиш след като имаш това прозрение. Казваш, тая, всички са кошчета за боклук, не всички, примерно, ги хващат някакви болести или пък аз ще бъда някакво изключение. Какво се случва след това? До каква степен ти искаш да се освободиш от тия боклуци? И какво правиш след това? Защото когато изхвърлиш кошчето за боклук, ако след това се върнеш отново към това да го зариваш с боклук, всъщност няма смисъл. Ето това са крайностите. И да речем, понеже аз от много години познавам доктор Емилова, тя е човека, който тогава ми спаси живота буквално, и познавам съответно и много пациенти на доктор Емилова, и познавам всички крайности на това, което те правят, това, което те разбират. Отиват, влизат там, някои от тях искат за 3 дни всичко да се реши, защото видиш ли са направили голямо геройство и са гладували 3 дни. Има такива, които постигат грандиозни успехи по време на лекуването, някакси общата енергия на групата ги хваща, и понеже там има хора, които са успели, които винаги тя разказва като примери, това ги завладява, но в момента, в който се върнат в реалността, защото там ти си в защитена среда, ти си там изолиран, там няма дразнители,
Там ти дават това, което е добре за теб в момента да приемеш като храна, като течности, вода, чай, каквото е необходимо. Но излезеш ли в реалния свят, всичко това свършва и рухва. И много хора не могат да се справят точно с това. И отиват в следващата крайност моментално. Сега докато ти разказвам това и се сещам за един много смешен случай на едно от гладуванията ми. Също аз направих само веднъж пълно гладуване при нея и пълно захранване, защото когато отидох при нея за първ път, на 35 години бях тогава и бях с болести и шепа лекарства. И тези лекарства трябваше много внимателно да се спират. И затова не ме пуснаха да си отида вкъщи. Но следващите гладувания по-скоро съм ги правила сама вкъщи и съм отивала само за захранването, защото на мен то ми е трудно. Имам така известни пристъпи на лакомия понякога и тази лакомия, когато се захранваш, може наистина да е опасна, защото пак влизаш в крайност. Те ти казват, изяждаш един картоф, ти изяждаш 5. На едно от моите захранвания, може би четвъртия път, не си спомням, но така вече бях, както се казва, вряла и кипяла в процеса. И още от първи ден, като отидох там, се сблъсках с един човек, едър, едвам дишащ, на възраст около примерно 40-50 години, с много проблеми, който оказа се, че на него му е първи ден на гладуване. И така аз реших да го наблюдавам този човек, защото, между другото, там при мъжете промяната е много драстична и много бърза, за разлика от тази при жените. И всичко това е свързано с биохимията на мъжкото и на женското тяло, нищо повече. Не, че мъжете са по-мотивирани. Даже мисля, че жените са по-мотивирани, но на мъжете по-лесно им се получава. Вие сте по-мотивирани. И това всъщност дига, даже мисля, че дига мотивацията на жените, а пък мъжете ги прави малко по-инертни и по-мързеливи, защото те си казват, и нищо да не правят, то пак ще ми се получи. Този човек го наблюдавах 2 дни и на третия ден някакси ми изчезна от погледа, т.е. не го видях примерно сутринта. И през деня тръгвам да се разхождам, бяхме на Пампорово, през лятото и изведнъж виждам, там не си защитен, ако искаш да се разходиш, минаваш през всички ресторанти, скара бари, всичките миризми, които са там, всичко, което се продава по магазините. И виждам едно такова заведение скара, как се казва? Да, скара, на която се пекат разни кюфтета и кебабчета. И виждам на кой ден беше, извинявай, на кой ден беше отгладуване? Третия. Или след третия, ама там съвсем в началото. И виждам нашия човек, който си беше купил буквално кебабчета с връхче, една чинийка като планина и филии хляб и стоеше и абсолютно извън времето и пространството, без да го интересува нищо, просто ги нагъваше буквално, дори не ги дъвчеше както трябва. И аз го видях и отидох при него и му казах, това, което правиш в момента, може да те убие. След примерно 3 дни глад, само на плодове и на чай, това, което правиш в момента, наистина може да те убие. Ей, тук нада си умреш на скарата. Той ме погледна, усмихна ми се и каза, виж какво, моето момиче, аз тая сутрин взех решение за себе си. По-добре да умра с кюфте в устата, отколкото с магданос в задника. И в този момент аз разбрах, че всеки сам избира и никой не може да промени това по никакъв начин. Много неща по пътя са ми се случили, които са ми давали пример, не само моя личен опит, а и опита на другите хора. И този пример ми е помагал да изграждам моята стратегия. Защото това си е стратегия. Стратегия за преодоляване на това, в което си се вкарвал. И като казвам стратегия, искам да кажа, че другата дума, която е добре да спрем да употребяваме, е борба. Не е окей да се борим с каквото и да било. Много често хората казват, тя се преборила с тази болест, с онази диагноза, преборила се, толкова хиляди хора се борят с това, онези се борят с друго. Има ли борба? Има война. Има ли война? Винаги има ранени. Обикновено няма печеливши в войната. Там не е стратегията печелиш. Там стратегията един губи за сигурност, понякога и двама.
Борбата е нещо, което също, както казах, е добре да се изкорени като концепция, затова казвам стратегия. Моята стратегия беше да се справя. Моята цел беше да си върна доброто здравословно състояние, дори което не помнех как точно съм се чувствала, когато съм се чувствала добре, защото толкова години, около 20 години живееме в стрес, живееме в абсолютна мъгла и защо без да си даш сметка нито какво ядеш, нито кога го ядеш, как работиш, как изобщо се чувстваш и психически, и физически, води точно до това. И така, полека-лека, крачка след крачка, малки лампички светваха от време на време, показваха ми посока, показваха ми грешки. И във всичкото това нещо най-голяма роля всъщност изигра осъзнаването. Тоест пробуждането. Да се събудиш. Това не е загубено време, нали така? Никога нищо не е загубено време. Никога. Това също нещо, което е добре хората да разберат веднъж за винаги, че каквото и да им се е случило в живота, дори да са стигнали до неуспех, до някакъв вид провал, независимо дали това е в кариерата, дали е в някоя връзка. Много често хората го повтарят много често във връзките си. Например, аз загубих 5 години от живота да бъда с този човек. Не, ти не си загубил 5 години от живота си, освен ако не решиш да ги хвърлиш, просто е така. Ти не си загубил 5 години от живота си, защото тия 5 години можеш да изведеш невероятни изводи и много големи уроци. Как така си ги загубил? Нищо в този живот не ни се случва случайно. Нищо. И всяко нещо идва, за да ни даде поредната доза опит. А само когато имаш опит, който е натрупан в тебе, можеш да се наречеш човек, който дори е мъдрец. Защото ти се докосваш до вътрешната си мъдрост, това, което носиш в себе си. Искам да те върна на гладуването. Защо реши да гладуваш? Често казано, бях в безизходица. Наистина бях в безизходица. Това се случи 2003 година, преди много време. 2002 септември месец се роди втората ми дъщеря. Аз бях на 35. Роди се в края на 8-я месец. Аз през цялата бременност дигах високо кръвно налягане. Раждането беше предизвикано, защото имаше опасност и за мен, и за бебето. След като тя се роди, след това се установи, че щитовидната ми железа е спряла да работи напълно. Започнах да ставам все по-зле и по-зле след раждането, макар че всички ми обясняваха, че като рода всичко ще се оправи. Напротив, то стана в пъти по-зле. Аз се опитвах да живея, както лекарите ми казваха, пиеш това хапче и няма никакъв проблем. В един момент бях стигнала до хапчета за кръвно, бета-блокери за сърцето, хапчета за щитовидната железа, не знам си какви, бях с много сериозна анемия, хемоглобина ми беше под 80 и изобщо пълна развалина на 35 години с две деца, едното на 12, другото на 0. И тогава всъщност аз 20 години от живота си, сега се опитам да сета от коя до коя, от 98 до 18, 20 години от живота си, всъщност съм работила в списание Ева, което и до ден днешен съществува. Аз съм един от създателите на това списание и съм била в него арт-директор. Аз съм графичен дизайнер по професия. В това списание сме писали за какво ли не. За всякакви неща. Някои от тях много умни и полезни, други по-така лековати. Но едни от нещата, за които се пишеше така в последните години, преди на мен да ми се случат тези събития, беше доктор Емилова и нещото, което тя прави, метода на Лидия Ковачева. Хората се вълнуваха от такива неща, защото винаги хората търсят решение. Интуитивно знаем, че медицината може много да напредва в технологичния си аспект, но в частта лечение нещата не се случват така, както ни се иска. И както и на медицината може би и се иска, но не могат. И затова търсят хората алтернативни начини, но всъщност не си дават сметка, че алтернативните начини винаги ги е имало. Те обаче изискват от нас една отдаденост и посвещаване
и приемане, и вяра, и смирение, и какво ли още не. Та, когато аз бях в това тежко състояние, тръгнахме със служебната кола в февруари месец. Значи това са 5 месеца след раждането. Тръгнахме в командировка за Варна февруари месец и по пътя за Варна всъщност аз направих хипертонична криза, като дигнах кръвно нещо от сорта беше например 280 на 180, някаква абсолютна така много рекордна стойност. Носех си апарат за кръвно налягане винаги с мен, хапчета за спешна помощ, защото знаех, че понякога това се случва. И когато стигнахме във Варна, главният редактор на списание Ева, който беше също в колата, Милена Попова, дойде при мен, погледна ме и каза: няма да стане тази работа така. Искаш ли да отидем, така да се видиш доктор Емилова, да направим една консултация с нея. И когато отидох при нея, всъщност останах там. Бях толкова зле, че сега дори не ме пусна да се върна до София. Останах там и след 30 дни картинката беше съвсем различна. По време на тези 30 дни аз писах един дневник, който и до ден днешен се върти в интернет. Той се публикува буквално месец след като излязох оттам. Казва се Дневникът на една гладна жена. И в него буквално ден след ден разказвам какво се случва с мен, какви нови неща научавам за себе си, за тялото си, за функциите. И тогава разбрах, че ако аз остана невежа на това ниво, на което съм, всъщност няма как да подобра здравето си. Невежеството е в основата на нашите проблеми, по принцип. И след още няколко гладувания аз постигнах наистина успехи. Функцията на щитовидната железа се върна, макар че никой не вярваше. Искаха да я махнат тотално, защото имаше и 5 възела на нея. И до ден днешен си работи. С нарушена структура заради това, което е преживяла тогава, но въпреки всичко работи, което означава, че имаме потенциал вътре в себе си и можем да се самолекуваме, стига да не си пречим. Оказа се, че проблемите с кръвното налягане са свързани с тумори на надбъбречните желези, които никой така не се сети за тях. Аз буквално се самодиагностицирах. Четейки литература по темата, открих, че една от причините, в много редки случаи, може да е това. И след като не се свързах с нито една от другите причини, които се изреждаха, си казах, може би е това. И отидох и помолих да ми назначат скенер и се видяха туморите. Не се съгласих да ги махнат, защото аз лично смятам, че желези с вътрешна секреция трябва да се пипат само в много крайни ситуации. И защото вярвам, че тялото има тези самоизцелителни способности. И всъщност успях с смяна на начина на живот, с гладуванията, които правех, с детоксикацията. След това започнах да се лекувам с аюрведа. И те се свиха, просто се капсулираха и спряха да правят това, което правеха. А това, което правеха е просто да стимулират надбъбречните желези неконтролируемо да изхвърлят адреналин в тялото ми. Адреналина е нещо много интересно. Той много често се свързва и с спорта, защото много хора даже наричат екстремните спортисти адреналинови маниаци. Всъщност изобщо не е така. Те не харесват адреналина, те харесват другите неща, които се случват, свързани с допамина, например, който всъщност е доста голяма дрога. Адреналина по-скоро те държи в това превъзбудено състояние, което на никой не му харесва, защото е висок пулс, защото почваш да се изпотяваш, защото цялото ти тяло почва да трепери. Но без него не можем. Той е свързан с стреса и нас ни е нужен, за да преодоляваме някакви моменти. Сега си представи, когато спиш и всъщност надбъбречните желези изхвърлят адреналин в тялото. Това просто няма смисъл. То е извън всякаква норма. Това е крайна ситуация. Но аз лично си го обяснявам за мен, така че преди да се случи всичко това, едно от нещата, които много обичах да правя, е да шофирам с високи скорости. Буквално летях. И защо никой не можеше да ме спре, когато съм сама в колата.
когато има хора, бях много умерена. Но сама ли съм в колата, просто едно падаше някаква преграда, влизах в някакво състояние и карах с много високи скорости. В момента, в който усетех, че стреса идва в повече, т.е. адреналина вече и ме изпълва цялата, тогава просто тялото само ми казваше, сега вече трябва да спреш. И когато съм била по магистралите, съм се отклонявала в аварийното, защото за мен намаляването до 120 е едно не се движиш и аз смятах, че спирам буквално. И тогава усещах тялото ми как трепери и не е много приятно. Точно този момент. Приятен е следващия момент, в който изведнъж установяваш, че примерно 20 минути си карал с много висока скорост, успял си да бъдеш концентриран, стигнал си до някакво твое такова вътрешно преживяване и си удовлетворено. Това е тук вече идва, нали, самия допамин. Пристрастена към това, без да си дам сметка какво съм правила. Изведнъж, когато спрях да шофирам по този начин, тялото реши, че ще си го прави само. И така, всичкото това нещо се случваше поетапно. Множествената склероза дойде по-късно от тези неща, 6 години по-късно, като информация, като факт. Иначе, според мен, тя си съществува в мен, може би, доста отдавна. Защото след това, когато вече започнах пък за това да чета и да уча, разбрах, че аз много отдавна съм имала така наречените симптоми, пристъпи. Но не съм си давала сметка. Смятах, че това всички го имат и всички живеят по този начин. Когато отидох за първ път в Индия, когато реших, че ще ходя там, не защото много вярвах на аюрведа тогава, ми защото исках да съм далеч от всичко, което се случваше около мен. И да попадна в друга среда, да заменя всичко познато с непознато и по някакъв начин да предизвикам себе си. Първата книжка, която прочетах за аюрведа и започнах да се просвещавам по темата, още в първият абзац, в първото изречение казва: според аюрведа причината за всички човешки болести е невежеството. И в момента, в който прочетох това, първо малко се обидих, защото смятах, че аз съм много умна и знам всичко. След това си дадох сметка, че аз имам толкова много болести, че всъщност съм доста невежа. Приех го, смирих се и започнах да уча. И така, съвсем спокойно мога да кажа, че в момента съм един самук, както модерно да казва България, висшист. Нали? Самук, висшист. Тоест, университета, академиите, които съм завършила за всичките тия 20 години, откакто всичко започна да се случва, 22 вече, реално е нещо, което няма как да го научиш в нито един университет. Абсолютно в нито един. Ти си много интересен човек. Колко време продължава на гладуване при доктор Емилова? Всеки път е различно. Първия път предполагаме... Има си един протокол, който повечето хора спазват и това е 20 дни гладуване, 10 дни захранване. Зависи от човека. Може при децата, например, има деца, които се подлагат също. Те минават на улекотен режим на гладуване, минават на някакъв специален вид хранене. Хора, които имат проблеми с панкреаса, разбира, диабет и неща, които са свързани с непосредствено, нали, проблеми, които са свързани с храната и с обработването на храната. Там също има други протоколи. Така че това е холистичен подход. Холистичен подход означава съобразен с всеки един човек по-отделно. И аз съм човека, който когато си поставих за цел да намеря баланса в моя живот и да живея балансирано, разбрах, че трябва да съм холистична като мислене, когато мисля за себе си, а не да правя това, което правят другите. И така съветвам всички хора. Когато се опитам да помагам на някой, никога не му казвам прави като мен, а му казвам мога да ти помогна, ако ти, разбира се, искаш да намерим твоя начин, а не да просто да правим някакви неща по шаблон.
Това вече показва, в смисъл, 10 дни показва, че това не работи. Нито един шаблон, прилаган към всеки един човек, не работи. Факт. Нито един шаблон. Може би ти се занимаваш с фитнес, нямам представа с какъв спорт се занимаваш, но примерно при фитнес, аз съм ходила малко на фитнес и при фитнеса по същия начин може да има някакви общи упражнения, но те са различни при всеки един човек. И ако аз трябва примерно да направя 10 клека и да си свърша там някаква работа, която ми е нужна за моето тяло, примерно друг трябва да направи 50. И не може да се сравняват нещата. Но пак казвам, ако се прави каквото и да е спортуване, само защото искам да си сложа отметката дан в бележника, че днеска съм направила това, да тичам трескаво с сака до фитнеса, да се притеснявам, че примерно ще го изпусна, това пък сигурно ще доведе до някакво много лошо състояние на тялото ми. Или пък сега е много модерно да се ходи на всякакви видове йога, едни забързани, най-вече жени, тичат с едни сакчета, едни килимчета за йога, облечени в супер скъпи екипчета за йога. Също това не е никаква йога. Това е допълнително напрежение, което внасяме в живота си. Йога е нещо съвсем различно. И така да е, способни сме с начина си на мислене в момента да изкривим абсолютно всичко. Абсолютно всичко, колкото и хубаво да е то. Трябва да наблегнем. Не всички да гладуват, а когато решиш да гладуваш, да го правиш осъзнато и да го направиш така, че то да ти помогне. И не само да промени ситуацията в този период, в който гладуваш, а да може ти да превключиш, да апдейтнеш софтуера, хардуера и когато свърши гладуването, постигнал си резултатите, усетил си свободата, лекотата, вече не си кошчето за боклук, когато влезеш в реалния живот, вече да си имаш стратегията, да си я начертал. Не е важно самото гладуване и захранването, важното е какво правиш след това. Това се опитвам да кажа. Много често хората казват, на мен не ми помогна, защото след като приключих с гладуването, аз отслабнах, но след това йо-йо ефекта. Йо-йо ефекта е защото ти всъщност искаш промяна, но не променеш нищо. Затова е толкова много храна, няма как да стане. А повечето хора искат някой друг да промени нещо, без те да се променят изобщо, което не се получава. Само ще ти кажа, че след първото ми гладуване и всичко, което там описах в този дневник, който хората могат да прочетат, реално аз се прибрах вкъщи, отворих хладилника, изхвърлих 2/3 от хладилника, нещата, които бяха вътре. След това се огледах в кухнята и изхвърлих микровълновата печка, изхвърлих фритюрника, изхвърлих неща, които реално нямат място в една нова концепция за начин на живот. Отидох в магазина и си купих един уред за готвяне на пара. Това беше моята промяна. Тогава. И това направих. Махнах всичко, което съдържаше боклуци. Сокове с консерванти, всякакви други неща в пакетчета, кофички, шумкащи, торбички, каквото се сетиш. И започнах да се храня така, че да внасям в тялото си енергия, а не да се храня така, че да отнемам енергия на тялото. Да, по време на такива събития, като проблем здравословен, решение подлагам се на нещо такова като гладуване или пък отивам да се лекувам, да кажем в Индия с методите на Аюрведа. Важно е какво правиш там. Важно е твоята отдаденост, твоето доверие към процеса, към хората с опит, които те водят. Но това, което е най-важно, е какво правиш след това. Как се адаптираш. Защото това е и големия проблем на всички неща, които се правят в сектора личностна трансформация. Нали? Всичкото това нещо може да влезе. Това е wellness. Индустрията в този сектор на израстването, на mindfulness, което е много модерно сега да си говори. Отиваш на ретрит, влизаш в режим,
Там хората са ти създали условия. Аз самата правя такива програми. И знам как се правят тия програми. Създавам защитена среда. Създавам условия този човек да се храни здравословно. Създавам условия, примерно в една от моите програми, която 11 дни, 10 денонощия, хората влизат в фастинг. Те разбират какво е фастинг. Т.е. да не ядеш 16 часа в денонощието. Усещат веднага ползите върху себе си. Всичко това, дори в програма за 10 денонощия, се усеща веднага. Въпросът е какво правиш след това. И моята цел във всяко едно нещо, което правя, е да им обясня на хората как да интегрират опита, който сега придобиват, независимо в какво са влезли, за да решат проблем, да го интегрират в реалния си живот. Защото ти няма да останеш вечно в клиниката на доктор Емилова или вечно в някой ашарам в Индия или някъде, където се прави някакъв ретрит и е много красиво и приятно, защото посрещаш изгреви всяка сутрин и защо правиш неща, които не са били част от ежедневието. Не, ти ще се върнеш и ще трябва да влезеш в реалния си живот. И какво правиш след това? Много хора там буквално потъват. Искат да са на бали през целия си живот. Искат да имат до себе си винаги някой, който да ги обгрижва, някой, който да им дава мотивация, някой, който да ги бута непрекъснато. Не става така. Затова моята цел беше каквото и да правя, да си взимам неща, да ги интегрирам в ежедневието си и да мога да правя всичко, без да се налага да хода някъде, без да се налага да си пускам видео на интернет, защото може да няма интернет. Утре какво правя тогава? Край, увисвам, потъвам. Без да се налага да слушам нечий глас непрекъснато в ушите си, който да ме води в медитация. В началото имаш нужда от тази подкрепа, от тези учители, от тези хора, които ти дадат тази информация. Но твоята цел изначално трябва да бъде един ден да си самостоятелен. Също, каквото е на детето целта. Нали? Имаш нужда от подкрепата, да хванат за ръката, да те поведат, да ти покажат, нали, колко че не е страшно да ходиш, да направиш няколко крачки, да паднеш повече пъти, пак да станеш и да продължиш. И всичките тия неща, които се случват в този ни живот в началните години. Всичкото това е за да се подготвим и да влезем сами след това, защото основната мечта почти на всеки тинейджър е да бъде самостоятелен. Как да бъдеш самостоятелен, ако ти не се подготвяш за това? Ето това пък примерно е целта ми в програмите с деца, които правя. Родители и деца, това е за най-малките и тинейджерите. На тинейджерите директно им говоря като на големи хора. Просто им казвам всички неща такива каквито са, за да могат от сега те самите, защото притежават наистина много потенциал. Толкова колкото всички сме имали, ама не сме осъзнавали какво можем. Даже аз мисля, че всеки е минал през това, да си е мислил, че може планина да повдигне, ако иска. След това са му казали, че не може, не става лесно. И понеже някой вече ти е казал, че не може, и ти смяташ, че не може. И за това, за да си готов, взимаш, пълниш чашата. И в същото време, това, което много ме държи и ме крепи всеки един ден, е, че подхождам с ум на начинаещ във всеки един ден. Тоест, опитвам се да смъквам важността на знанието, защото много хора, които знаят много, се правят на много важни. Действителността ни е препълнена с такива екземпляри, които може да видим от сутрин до вечер на екраните на телевизора. Хора, които се смятат за много важни, с знанията, които притежават. Не казвам, че не е важно да има знания. Казвам, че трябва да се смъква важността, защото всички сме едно и също на този свят. И важния, и този, дето пък има прекалено чувство за самоценност. Всички можем да бъдем застигнати от едни и същи проблеми. Да, опитвам се да свалям важността, да не се взимам на сериозно никога и да подхождам с ум на начинаещ. Като дете, буквално. Може да отида някъде, където абсолютно съм сигурна, че знам всичко, което ми кажат. И го знам, и съм го практикувала, и съм го чела, и съм изчела тонове с книги. Обаче, щом съм решила да отида там и съм съзнателно решила, че ще отделя време за това нещо, изхвърлям всичко, което знам, все едно изсипвам чашата, влизам и съм готова да я напълня наново. Когато влезеш с тази нагласа и си свалил всичките тия условности,
към които всъщност много хора се стремат по принцип за престиж, за известност, за това да бъдат някои. Когато подхождаш с тази нагласа, реално ти израстваш непрекъснато. Защото ти можеш да вземеш нещо изключително ценно от една фраза, една дума, но като си готов да я чуеш. Ти ако отидеш на един или двамата заедно отиваме на някакво преживяване и слушаме едно и също нещо. От сутрин до вечер, без никаква разлика, правиме едни и същи неща. Ти ще вземеш едно, аз ще взема друго. Както обичам да казвам, кой с каквато торба е отишъл. Един отива с малка чантичка, колкото може да носи, толкова взима. Насякъде има това персонализиране. Няма универсалност. В нищо няма универсалност. Затова, ако сега ти хрумва да ме питаш как се храня, няма да ти кажа никога. Защото ако аз кажа как се храня, много хора, които, да речеме, веднага ще се свържат с мен посредством диагнозите си и ще кажат: оле, и аз имам високо кръвно налягане, и аз имам проблем с щитовидната железа, и аз съм диагностициран с множествена склероза. Ето, това е нейния, как ги наричат, протокол на хранене. Какъв протокол? Това си е моя начин на хранене. Твоя начин на хранене ти ще си го направиш сам. И не е лесен варианта проба-грешка. На мен това не ми помогна. Аз опитах така. Варианта е когато се свържеш с холистични специалисти, които на база на това, което си, започват да ти казват кое е добро за теб и кое не и защо. И ти вече, ако правиш проба-грешка, наистина можеш да го видиш. И тогава си кажеш: наистина не е окей за мен да ям млечни продукти. Между другото, млечните продукти, са една универсална отрова. Нали? Затова мога да кажа съвсем категорично. Защо? Защото млечният продукт, особено такъв какъвто го има в момента на пазара, във всичките му безкрайни разновидности, само млечният щанд в един магазин е може би 1/10 от магазина. С всичките млека, пресни, кисели, седени, пък такива, пък унакива, пък с плодчета, без плодчета, пък с лактоза, без лактоза и каквото се сетиш. Сирена, хиляди видове сирена, кашкавали и те също. Това създава огромни проблеми на системите ни. Самото усвояване на млечния продукт, освен че трябва да се справиш с всички бокуци, които са вътре в млечния продукт, съвременния млечен продукт, освен това трябва да се справиш и с молекулата на белтъка. А пък тя изисква много сложни процеси вътре в тялото. И всъщност един от остатъчните продукти, ядейки млечни продукти, това са едни слузести образования, които започват да се отлагат в тялото. Затова хората, които имат алергии, в момента в който спрат да ядат млечни продукти, алергиите изчезват. Децата с трети сливици, най-често това са деца, които ядат много млечни продукти. Спрат ли ги, сливицата изчезва. За множествената склероза, за автоимунните заболявания, абсолютно забравяме за млечните продукти. Защото имунитета, то е, как да го нарека, абстрактен гард в нашето тяло, имунитет. Нали? Това е нашата имунна система, защитника, който ни предпазва от всякакви неща. Той се формира в местата тялото с най-много слуз. Ние по принцип имаме такава. Това е червата и ето тук. Това са двете места. И когато ние затлачим тези две места, защото те по принцип харесват да им е слузесто, а ние им даваме още слуз и те си я натрупват, тогава започват големите драми. И за това, който спре да яде млечни продукти, независимо дали има проблем или не, винаги казвам: започнах да се чувствам по различен начин. Естествено, че ще започне да се чувстваш. То просто тялото започва да функционира по различен начин. Биляна, благодаря ти, страхотен разговор. И аз благодаря много.
Гледайте ни пак и следващата седмица.